О, здравейте, приятели, за великите хора на света. И само вие сте, вижте каква е парта, та. Виждате ли каква е паркта, бе? Вижте какво съм я направил, бе, гледайте, бе. Абе, гледайте каква е паркта, какво нещо. Има тук басейн. Гледайте сам там какво има. Ето, вижте са, тук има плаж. Ето има плажче. Ето тук има една външна къща. Тук това е къщата на Готика. Тук това е къщата на Никича. Тук това е къщата на Никича, това е къщата на Готика, това е къщата на... Кой няма къща? На то Трит. Това е ще къща... Ето Трит. А не къща на Дило, да спиш. Така, слагаме това, слагаме това, слагаме това. Слагаме това, слагаме това, слагаме това и слагаме и това. И слагаме и той нещо. Освен, че искам да ви покажа. Блока е готов. Блокът е готов. Тук направихме някаква куличка, нещо подобно. Блока е готов. Освен, че блока е готов, имаме няколко нови къщи. Това на Шалхест, тя знаете. Така, имаме 3 нови къщи. Тази къща е на мисиони. Тази къща е на Турил. Тази къща е на Знака. Тази къща е на Евютанкс. Остава къщата на Етотрит. Не в портала, не. Не мисля кой в нея. Вижте, тук сега съм го направил с бикани. Да, направил съм го. Но яко. И виждате, тук има плаж. Да. Между другото, аз някои, където не ги виждате, сега ще ви покажа къде са другите. Ето, в блока живеят Язо, Васил Дончев, Experience Z, така. Баки живее тука. Тук живее Борката и Angel of Death. Борката и Angel of Death. Хейзъл. Тук живее Хейзъл. Вената и Мистер Джакпот. Значи ето Трит. Ето Трит. Значи точно казвате, Трит няма къща. Вижте така съм го направил. Ей така стълбището. Странно някакво такова. Знаеш ли какво? Ендермен. Мисля, къща на Трит да е. Или просто да направя още един етаж. Не, ще направим къщата. Ще направим къща на Трит. Която ще бъде... Къде да бъде? Знаеш ли какво ще бъде насам? Просто това ще мине насам. Греших. Четири, 5, 6.
Kakao, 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 marzipan, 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 marzipan. Cacete. Domate, domate. Vocês querem ter domate na salada? Domate, domate. Vocês querem ter domate? Vocês querem ter na torcida, manzeta? Domate, domate. Vocês querem ter domate na salada? Domate, domate. Vocês querem ter domate na torcida? Povisoko de beto de nyama ne nyama. Podoboko poreto ne nyama ne nyama. Posoleno domata ne, pocerveno domata ne nyama. Toate zale țeria sviat, să-ți verifici la bișchebeto, loto coresto, mie n-ai lobimo toneșo. Sutrин i wieczór szkambancejasz, zaś jeszcze dawa kurasz, domacie sałatkajasz, zaś jeszcze dawa kurasz i domata, czerwen solen, mie najlubimo to, heu tut. Mie najlubimo to nešto sutriny večer sałatkajasz, zaś jeszcze dawa kurasz i domata, červen solen, mie najlubimo to nešto sutriny večer sałatkajasz, zasiš halava kuraš i domata, červen solenčik, mie najlubimo to nešto sutriny večer sałatkajasz, zasiš halava kuraš. Opa! Da нужно presenta zawaj wkusna szara, kebabcie sa skjufte i sa spržili kartofi sałata. Koła, hop, hopa, ibre, debre, habale, hamele. Oi, capai. Oi, capai. Afkufu. Eto je kastana atatrit. Uitgeheeltrit. Uitgeheeltrit bij uitgeheeltrit. Tašak torba. Ето тук ще е пак туту. Така. Ето го бе. Пак това става все повече и повече. Все по-голяма и все по-голяма. Ето тука. Виждате колко е готино. Ето тука с плочки. Така. Отиваш от тука.
Ето там има кейче. Сега ще направим едно кейче. Имаше една пътечка такава. Даже не така ще. Няма да е така, няма да е така. Е така, чакайте, сега ще ви покажа как ще. Сега ще ви покажа как ще. Сега ще ви покажа. Чакайте. Сега ще ви покажа как ще. Спокойно. Сега, тук взимате тия стълби. Правите оттам. Взимате това. Оттам правите още ни стълби. Оттам махате това нещо. Оттам слагате тука дърво. Слагате стълби. Оттам слагате това. Така. И тук вече слагате тия стълби така. Ето тук, за да не минавате през водата, съм направил специално кейче. Даже и тука. Даже тука съм и направил специално кейче и за тази страна. Не, тъй да минава чак от там. Да отива към центъра на партата. Към най-интересното място, може би, в сервера. А това е именно ето там. Е така, вижте. Хоп. Така насам и насам. А може и да отиде и на гости. Трето тук идва насам. Оттам идва, ако иска, може да дойде на гости на Дидо Ди. Може пък да отиде или към центъра, насам. И ето тук си в центъра. Буквално на най-красивото място. Тук виждаш моята къща, къщите, останалите къщи на другите от тази страна са едните къщи, от тази страна са другите къщи там. Накрая е блока, тук виждаш кулата. Тук виждаш спална, където има две легла. Тук виждаш портала, тук има още една къща, която е на Никче, малката къща. Тук има една мощ, която тук има честове, тук има не мощи ми сама оградка, такава за по-уютно. Тук са всички членове на пакта, са написани на лища. Тук има указание басейн насам, плащ на там. Така и така. Тук има... Тук в пакта има всичко. Всеко прето. Тук между другото, готва. После има сянка, да. What the
Така, тук има такива мивки. И тук май е повече водата. Така, тук е повече водата. От тук. От тук водата вече намалява. Доста интересно. Доста интересно става тук. Ето тук има място за още нещо. Тук е плажа, малко плажче такова. Но какво да се направи? От тук може да се скочи, да се... Даже от тук може да се минем, обаче специално за тези, които тук са на Кея. За готика. За готика съм направил. Сега ще направя. За готика ще направя. И така от тук насам. Готика идва насам. Ако... От тук така, от тук така. Абе, пак малко се минава. От тук за център. Абе, за всякъде тук, те където са насам минават, трябва да минат тук по кейчето. Ако не минават тук, си искат, то пак се пак. Само това. Гледайте сега какво съм, чекайте сега. Тук сложим в честа, който е за всички. Който каквото намери, остава тук в всички честове, да. Тук си е като един открит, така че е стром. Тук има честа, тук има 2 честа, тук има 1 чест, тук има 3 честа. Тук има 1 чест. Така, сега ще покажаме количката. Опа. Ето, виждате, тук има редстон релса. Тук също има редстон релса. Редстон релса. За да се забързва, хора. Да се забързва. Тапа. Ей, къде тръгна, бе? Не. Стой. Върши сам. Опа, още малко. Така. Забисна. Като кажа, фен, бикане ме. Абе, много хубаво. Пакта, наистина, направо. Много хубави става, много хубав сервер става. Ето този сервер, такъв сервер трябва да се пази, а не... Ето такъв сервер трябва да се пази. Ето, вижте. Такъв сервер трябва да се пази. Вижте, за колко малко време и вече какво е.
Гледайте, тук имаме къщи, там имаме блок, тук имаме една куличка такава като такова, тук имаме кейче, мостче, всичко имаме, почти всичко имаме в този град. Почти всичко имаме в този град. Да, тук ще го направим по-така, тук ще го направим такава по-така, чакай се ще кажа, така ще го направим. Така. Сега виждате какъв град. И там свети. Това е нещо като за самолет или как го кажеш. Такова някакъв. Някаква такава пустия. Така. Ако искате да си отидете до собствената къща, просто хващате влак. Хващате и просто като стигнете в своята къща скачате. Скачайте! О, скачай! Скачай! Така. Чудо се, чакай тук трябва да сложим торчове. Торчове. Ох, тук не сте. Тук сложим торчове. Така. Опа, хо. Значи, трябва да видим какво ще има тук. Дали ще има още някое басейнче, дали ще има някой чест рум. Все нещо ще има. Аз стига. Не ви ли сгоних, бе? Това имаш са квартиранти. Сега ще ви кажа. Ама не, имам меч с Fire Respect. Ето ковчета. Слагам всичко и лягам да спа. Айде бе, лягам да спа. Така. Пичове, смятам до тук да приключиме. Построихме къщата на Ейтлтрит. Като цяло това е моето градче. Видите как за 7 епизода колко много неща направихме. Направихме къщата на абсолютно всички от пакта. Някои от пакта ще се приютат тук в този блок, аз затова го направих. Тук виждате, всеки може да си стигне до къщата с един вид редстоун път. Тук има една кула, тук има къщите. Тук има един много хубав спаун пойнт, който има тук. Има честа, има шукърбоксо, има указание, опътване. Тук на спаун може да се спи също. Тук може да... Тук е портал. Значи всички могат да стигнат до портала. Абсолютно всички могат да стигнат до портала. Тук има басейнче, там има плаж. Тук са грещите на тези, тук всичките на Готика, на Дидоди, на Тълтрит са тук къщите. Така. И това. Пичове, мисля, тук приключвам с този епизод. 7. Надявам се ви хареса. Ако така, не забравяйте да оставите един лайк, един коментар и един абонат. Ще си следващия клип. Чао!